Сутрин на места в низините и котловините ще бъде мъгливо. Денят ще започне с температури между минус 2 и 3 градуса. До обяд в повечето райони ще е почти тихо, но в следобедните часове са слаб. В Източна България умерен вятър ще започне да нахлува студен въздух. Времето в първия ден от новата седмица ще бъде по-често облачно, но все пак от време на време и слънцето ще се показва повече над югозападна половина от страната. Температурите в северна и по високите полета на Западна България ще са между 1 и 6 градуса, а в южна предимно между 6 и 11. При вечер и през нощта срещу вторник в Северо-Западна България ще завали сняг. Над планините ще бъде предимно облачно, но почти без валежи. Повече слънце ще има по високите части на масивите от Юго-Западна България. Вятърът ще е умерен от запад-северо-запад. Над по-голямата част от Балканите облачността ще е значителна. По Адриатическото крайбрежие ще превалява дъжд, а в Йони сняг. Над Гърция ще бъде с повече слънце. На британските острови ще е облачно, ветровито, извалежи от дъжд, а в северозападните райони и от дъжд и сняг. Студено, на места с слаби снеговалежи ще се задържи времето в Северна и Източна Европа. Над Италия под влиянието на средиземноморския циклон е облачно, извалежи, на места значителни. Над по-голямата част от Западна и Централна Европа ще бъде слънчево, но пък студено. У нас във вторник в северозападните райони ще превалява дъжд и сняг, в планините и планинските части на Южна България слаб сняг. В сряда над Южна и Източна България ще вали дъжд, над 1000-1200 метра сняг. И в четвъртък ще превалява, но на по-малко места, предимно дъжд, а в планините и планинските райони на Западна България слаб сняг. В петък валежите отново ще се усилят и ще обхванат цялата страна. В западните райони ще са значителни. Ще вали предимно дъжд, но с понижение на температурите към края на деня в Западна България дъждът ще преминава в сняг. Такава е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!